Здравето не е даденост. То е ежедневен избор. Добре дошли в това видео, посветено на темата сутрешни рутини за повишена енергия и фокус. В следващите минути ще ви преведа през една напълно изпълнима, научно подкрепена сутрешна система, която може да промени начина, по който започвате деня си. Тази рутина не изисква специално оборудване, не изисква дълги часове и е подходяща както за начинаещи, така и за хора, които вече работят върху собственото си развитие. Нека започнем с първия и най-прост аспект – събуждането. Когато алармата звънне, най-важното е да не натискаме бутона за дрямка. Допълнителните 5 или 10 минути сън не дават допълнителна енергия. Напротив, често създават чувство на тежест и умора. Тялото ни изпада в нов цикъл на сън, който остава недовършен. Ето защо е важно да се изправим още при първия сигнал, да поемем дълбоко въздух и да направим няколко бавни движения, за да активираме мускулите. След събуждането идва вторият ключов елемент – излагане на естествена светлина. Дори ако навън е облачно, светлината има огромна роля за нашия биологичен часовник. Излагането на дневна светлина в първите 30 минути след събуждане изпраща ясни сигнали към мозъка, че е време да се активира производството на енергийни хормони. Това помага на организма да се настрои, повишава бдителността и намалява чувството на сънливост през целия ден. Следва третият елемент – хидратацията. След 7 или 8 часа сън тялото е леко дехидратирано, а дехидратацията намалява концентрацията и създава усещане за умора. Затова изпиването на 1 или 2 чаши вода скоро след ставане е ключово. Ако желаете, можете да добавите малко лимон, но и чистата вода е напълно достатъчна. С този прост навик изпращаме мощен сигнал към тялото, че е време да започне да работи оптимално. Четвъртата стъпка е леко раздвижване, което не означава тренировка с висока интензивност. Достатъчни са 5 до 10 минути разтягане или леки упражнения, за да се активират мускулите и да се стимулира кръвообращението. Можете да направите няколко кръга с раменете, няколко наклони, лек стречинг или кратка серия от дълбоки клекове. Този тип движение събужда тялото, активира гръбначния стълб, освобождава напрежението и помага мозъкът да започне деня по-ясно и спокойно. След движението идва петата стъпка – дълбоко дишане. Само 2 или 3 минути на бавно, осъзнато дишане могат да намалят нивата на стресовите хормони и да подготвят ума за фокус. Можете да използвате техниката 4-4-6. Вдишване за 4 секунди. Задържане за 4 секунди и издишване за 6 секунди. По-дългото издишване изпраща сигнали към нервната система, че е безопасно да се отпусне. Така започваме деня с яснота, вместо с хаос. Шестата стъпка е умствената подготовка. Тя може да включва кратка медитация, няколко минути тишина или дори записване на 3 основни приоритета за деня. Когато знаем какво е важно и кои задачи заслужават вниманието ни, намаляваме стреса и увеличаваме шансовете за продуктивност. Можете да запишете и нещо, за което сте благодарни. Тази проста практика доказано повишава усещането за спокойствие и удовлетворение. Седмата стъпка е свързана с дигиталната хигиена. Опитайте се да не започвате деня с телефон в ръка. Социалните мрежи, имейлите и новините натоварват ума още преди той да е готов. По-добре е да дадете на мозъка 20 или 30 минути без дигитални стимули. Това позволява на ума да се събуди по естествен начин и да започне деня по-спокойно. Осмата част от рутината е изборът на лека и балансирана закуска, ако изобщо закусвате. Някои хора предпочитат интермитентно хранене, други обичат да хапнат сутрин. И в двата случая най-важното е стабилната енергия. Храните с протеини, здравословни мазнини и малко фибри помагат за по-равномерно освобождаване на енергия през първата половина на деня. Деветата стъпка е умствено зареждане. Помислете какво вдъхновение ви помага да започнете деня позитивно. Може да бъде кратка музика, подкаст, позитивно видео или няколко вдъхновяващи думи. Това създава настроението за деня и влияе върху продуктивността, мотивацията и настроението. И накрая, последната 10-та стъпка – създаване на постоянство.
Сутрешната рутина не трябва да е сложна. Тя трябва да е последователна. Когато повтаряме едни и същи малки действия всеки ден, те се превръщат в навик, а навикът изгражда промяната. Постепенно ще усетите повече яснота, повече енергия и по-силен фокус през целия ден. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако искате още съдържание за по-спокоен ум и по-здраво тяло, абонирайте се за канала, оставете харесване и споделете в коментарите коя част от тази сутрешна рутина планирате да приложите още утре. Вашата подкрепа ни помага да достигнем до повече хора и да създаваме още полезни видеа. Подкрепете ни с лайк и абонамент.